Здравейте! В днешния видеоклип искам да ви покажа отново един доста стар лаптоп, който попадна при мен, а именно IBM ThinkPad R61i, изключително стар модел, но един от възможно най-надежните и доста напредничави лаптопи за времето си. Може да видите, че имаме fingerprint reader, което за това време от гледна точка на security е било вау. За разлика от предното видео, което може би сте видели, което поснах за ThinkPad X61s, тук си имаме touchpad, който разбира се е изключително малък, но е тук, имаме си го. Отново, може би една от най-добрите клавиатури, поне лично за мен на всички времена. Може да видим, че имаме характерното за ThinkPad-ите фенерче точно тук, което осветява клавиатурата. Самата клавиатура няма подсветка, но пък има фенерче, което осветява клавиатурата. Няма батерия, нямам зарядно за нея, дойде без хард диск и съм абсолютно в неизвестното колко RAM памет има. Предполагам, че има не повече от 2 или 3 гигабайта, но трябва да разглобим, за да видим. Докато разглобяваме, ще я почистим, защото не знам дали може да видите, но изключително мръсна. Всичко е в прах, незнайни консистенции, нещо мазно, не знам какво е това. Екрана е целия на петна, абсолютно. Горната част на капака характерно заради гумираното покритие на драна. Отново прашен, мазен. И от задната му страна виждаме слота за липсващата батерия. И общо взето е това. Но пък всички гумени кръчета са налични. Противоплъзващите гумени кръчета. Имаме код за Windows XP, който никаква работа не върши, така че затова не се старай да го крия. Ако някой успял да паузира видеото, да го краде, си ми тая. И нека преминем към разглобяването на машината и да видим какво крие тя. Нека преминем към разглобяването на лаптопа и да видим какво той крие реално отвътре. Подбираме си, разбира се, правилните инструменти за целта.
Не съм. Ще обявам. Ами иска тук ли си? Защо бе? Защо ти такова отношение към кофето? Влизай къщи тук към средата, бе. Ще обявам. Не, няма да съм тук.
И финалният резултат. Реших да ви спестя малко от скучната част по сглавяне на пасване на клавиатура и така нататък. Почистен вече в детайли. От мен да знаете, най-добрият метод за почистване са бебешки мокри кърпички и рока кухненска хартия. Виждате капака колко по-чистен. С малко повече търкане останах само тази и тази дръскотина. Всичко друго беше почистено. Отваряйки лаптопа. Виждаме вече отвътре колко по-чисте. Клавиатурата беше изчистена в детайли, всяко копче по-отделно, нямаме вече мазни петна. Екрана е почистен перфектно. И остана просто да намеря зарядно. Батерия имам, която обаче не държи заряд за момента, трябва да се зареди. Остана само зарядно да се намери и ще мога да тествам от пъпа дали функционира коректно. Няма причина да не функционира по това, което видях отвътре. Беше изключително мръсен, но ползване бог знае колко години и след това е седял силно 10 години на шкаф. Това е всичко. Благодаря ви, че гледахте. Благодаря ви, че бяхте тук и за тази реставрация и спасение на старо умиращ лаптоп. До следващия път. Чао, чао!